Здравейте на всички! Днес сме заедно с Ани, която има естетичен център в град Бургас и се занимава с лазерна епилация и микроблейдинг. Днес ще си поговорим малко повече за лазерната епилация. Здравейте, аз съм Ани, занимавам се повече от 2 години с лазерна епилация и днес с Криса ще се постараем да отговорим на най-често задаваните въпроси, свързани с лазерната епилация. Всички сме чували доста митове за лазерната епилация, като това, че причинява рак на кожата и че жени, които не са раждали, не трябва да се подлагат на лазерна епилация, защото може да увреди яйчниците. Сега ще разберем всъщност дали това е така. Да, това са много чести притеснения при повечето момичета, особено по-млади, които все още не са раждали. Но това е абсолютно невъзможно. Това са митове, както казахме още в началото. Няма как да се увреди нито един вътрешен орган, тъй като самия импулс е ултракъс и той дори чрез светлина не достига до фоликула, се превръща в топлина и просто пръска луковицата на косма. Тоест няма какво да навреди на нито един вътрешен орган. Има хора, които се притесняват от това, че имат повече бенки. Може ли по някакъв начин да навреди? Не, това няма проблем, тъй като бенките ги минаваме с бял молив и не представляват никакъв проблем. По-големи, просто които са такива изпъкнали, ги заобикаляме, отбелязвам ги с хартиено чиксо, с което просто не ми давам през тях, така че безопасно няма проблем. Тоест нито пречи на венките, нито може да причини рак или увреждане на яйчниците. Не, напълно безопасно е, все пак се използва в медицината повече от 50 години, така че няма такива случаи. Да. А има ли хора, които не трябва да се подлагат на лазерна епилация? Не правим лазер при бременни кърмещи жени, при хора, които приемат някои медикаменти, в които има фоточувствителни съставки. При някои болести също не се прави лазерна епилация. А лятото можем ли да се подлагаме на лазерна епилация? Доста хора си мислят, че лятото не се прави лазер, но с джелен лазер това не е проблем. Може да се работи безопасно върху кожа с тен. Стига 3 дни преди след процедурата да не си бил на активно слънце, т.е. плаж, солариум 10 дни поне преди и след процедурата. Иначе няма проблем. А може ли да ни разясниш малко повече подробности около самите процедури, какъв е интервала, точно колко процедури трябва да се направим, за да получим желаният ефект и преди да дойдем, какво трябва да направим като подготовка? Да, нужният брой процедури са от 6 до 10, като точната бройка е строго индивидуална, зависи от организма. След като се направят пълния брой процедури, се идва на поддържаща 1-2 пъти в годината, като отново е индивидуално, когато се забележи растеж, т.е. време за поддържаща процедура. Интервалът между процедурите на всяка от зоните е различен. На зона лице се идва от 30 до 40 дни, на зона торс от 45 до 60 дена и зона крака е най-дълги от 60 до 90 дни. Тогава е на генната фаза на космите. Предварителна подготовка няма, освен в деня на процедурата трябва да е гладко обвързната зоничката. Ако са подмишници, да не се ползва дезодорант, ролка, някакви кремове по тялото. Изцяло чиста кожа. Много хора се притесняват от това дали ще усетят болка по време на самата процедура. Така ли е всъщност? Не, болка по-скоро не, усеща се силно блъскане. Какво ще кажеш за цените на процедурите? В някои салони се наблюдават ниски цени, докато в други доста високи. На какво се дължи тази разлика? Това се дължи на самия апарат, произхода. Доста салони работят с китайски апарати, такива с неизвестен произход, което следователно цената също е по-ниска. А има ли как да очакваме един и същи резултат, както при китайския, така при висококачествения апарат? Със сигурност не. Висококачествения има по-добри резултати, по-трайни и по-безопасни. Да. А ти с какъв лазер работиш? Работя с Silicion Pro. Това е испански лазер на известната компания Cocoon Medical. С доказани резултати, безопасна и доста предпочитана от клиентите. Много хора си мислят, че още с първата процедура ще получат трайни ефекти и ще се отърват от космите завинаги. Възможно ли е изобщо това нещо? Естествено, че не. С една процедура, да, на първата веднага се вижда ефект и то голям, но когато стане време за следващата процедура, почва пак растеж и за това трябват от 6 до 10 процедури. Колко време продължава една процедура? Зависи от коя зона. Подмишници 2-3 минутки, зона интим около 20, по-големите зони, като крака, около
около час и половина, малко по-бавно става. Тоест, дори да сте с по-натоварен график, има начин да вмъкнете лазерната процедура в деня си. Абсолютно. Благодаря много, че беше моя гост днес. Аз ти благодаря за поканата. Ако това видео ви е харесало, можете да се абонирате за канала ми и да го харесате. Долу в описанието ще е оставен профилът на естетичния център на Ани. Ако се интересувате от още подробности относно микроблейдинга, можете да напишете в коментарите и отново ще я поканим за наш гост. С удоволствие. Добре, до скоро!